Трябва ни да направим тесто. Като стане тестото, го разпределяме на малки топки. Започваме с баницата с гъби, манатарка, чисто масло. Взимаме 50 грама масло и половин килограм манатарка. Запържените гъби ги смесваме с 3 броя яйца. Следващата баница е спанак и овче сирене. Първо взимаме половин килограм спанак и около 50 грама свинска маса. Това нещо го запържаме на пален огън. Взимаме 250 грама сирене овче и 3 яйца. И това нещо го смесваме с спанака. Всичко това се нарежда в тавата и се поръсва с плънката. Един лист, втори лист и накрая захлюпваме.